Маля, направо почвам да настръхвам, човек. Какво става, чета? Знаете ли, че и тук живях аз? Къде бе? А сега дай ще ви покажа. Ето точно тази или тази беше моята стая, където буквално тук съм направил първия ми клип. И истината е, че толкова не можех, толкова от никъде буквално съм тръгнал, че моето бюро беше горе-долу метър на метър и буквално съм четял дума по дума, съм си записвал гласа, съм сричал, съм повтарял и благодарение на супер много повторения, човек. Ако на теб ти е писнал от фалшиви гурута, които обещават бързи пари, тази бизнес общност ще ти промени живота, защото има истинска стойност. Просто кликаш линк в описанието, избираш общност и влизаш при стотици хора като теб, които градат истински бизнеси. Всяка седмица се учиш от ментори, които са генерирали милиони, а не на празни обещания. Стъпка по стъпка получаваш всичко, което може да ти трябва от хора, които вече са го постигнали.